Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Имо Гарсия и съм много щастлив, че днес на 22 май 2025 година мога да ви съобщя, че на 22 юни, точно след само един месец, отивам най-накрая да се оперирам за гастроезофагеалната ми рефлуксна болест. И наистина съм много щастлив, защото какво ли не беше, какво ли не пих като хапчета и лечение в тия години. Секунда, не мога да не покажа. И съжалявам, че не съм се сетил преди това, но то не бяха билки. Сега тук трябва за малко да покажем, то не бяха други разтвори. И какви ли не и какво ли не, пък лекарства като брой не мога и да ги опиша какво ли не изпих. И така, вече наистина съм много ентусиазиран, живи здрави Господ с нас, че най-накрая ще се оперирам и дай Боже да се отърва от този проблем. Ще се оперирам, разбира се, никой, който ме познава, няма да изненадам, в Токуда, в болницата, в която ни оперираха носа преди години, в така известната септопластика, което не е ринопластика, коригира ти кривата носна преграда, която ти пречи да дишаш, а не от суета, макар че може да се комбинира септоринопластика, но аз така или иначе съм си грозен, един нос да го бяхме направили красив, нямаше да промени положението. И Токуда също ми махаха сливиците. А сега в Токуда ще се оперирам при доцент Веселин Маринов. Между другото, специално така искам да адмирирам този лекар, че има свой собствен уебсайт, в който доста информирано споделя за процедурите, които извършва. Разбира се, всеки един от вас може да провери и в SuperDoc, системата, в която реални пациенти дават реални отзиви за лекарите, колко са доволни хората от него. Аз днес, като така на прима виста, първи впечатления мога да кажа, че с майка ми бяхме и сме така много приятно изненадани от дълбочината, с която подходи, да успокои нея повече, защото тя се плаши от операции и лекари, на мен не се тая, лягам веднага. Но и така времето, което отдели да се запознае с медицинската ми документация за така дългите ми години с гастроезофагеалната рефлуксна болест, така че наистина за момента съм много така щастлив, че именно на него се доверявам. И така, в един месец остава, месец, в който ми предстоят така доста неща. За някои от тях, за съжаление, още не мога да ви споделя. Но лапароскопска операцията, т.е. нали, в неделя на 22 постъпвам, на 23 е самата операция. Още същия ден, живи здраве Господ с нас, ще има раздвижване, възстановяването е бързо. Майка ми се пазари да остана още там да се плати, да седя за всеки случай, но няма как да стане. Искам по-бързо да изляза и да си правя крачки. Но да, наистина има захранване след това, при такъв тип интервенция, захранване, в което... Но това също мен не ми е изобщо нищо неприятно, защото който си е махал сливиците, знае, че тогава пък съвсем ядеш пюретата и че и това сме го преживяли и сме оцеляли. И така, това е наистина, което мога да споделя. И не знам, наистина давал съм през годините много съвети за гастроезофагеалната рефлуксна болест. Споделял съм от личен опит какво пия, какво ми помага, кои храни, кои не, макар че за всеки индивидуално. Знам, че много хора максимално се опитват да изтеглят във времето да не се оперират. И всъщност аз самия съм сходен случай, макар че не е било по лично желание да не се оперирам.
Общо взето, нали, майка ми се мъчеше, дай това пробвай, онова пробвай, трето пробвай и така нататък. Не, че съжалявам, защото това не е загубено време, това е време, в което, нали, все пак операцията уж да не ни е така първата гледна точка и първото решение. Не съжалявам за това време, но не че мотивирам, пробвайте, вижте как се чувствате с лекарства, с промяна на хранителен режим, но наистина, ако не ви въздейства на гастроезофагеалната рефлуксна болест, не се притеснявайте да се оперирате. В крайна сметка и не представлява нещо чак толкова вау тая операция. Първо пак повтарям, че е лапароскопска. Има и възможност да бъде операцията и с робот, но там цените са майка и баща, нали, така че... Но другото нещо е, че нали, от стомаха киселината, която се качва при рефлукса по хронопровода, има едно връзване и всъщност киселината си остава там, където е мястото. Така че не е нещо страшно тази операция. И препоръчам на всеки, който, разбира се, първо да е пробвал това, да отхвърли, ако не му помагат тези варианти, чак тогава, нали, но не е страшно и човек да се оперира. И така ще ви държа, разбира се, в течение. Разказвал съм и за септопластиката ми, после и за махането на сливиците. Ще разказвам и в момента, защото личният опит е така много, много смятам ценен и успокоява за хората, когато видят колко бързо, нали, човек преминава през някакви такива оперативни интервенции и се борят със своите страхове. Така че да, разбира се, живи здраве Господ с нас, ще снимам, ще споделя. И така, и тук пък е нещо, което наистина искам също да подчертая. Аз винаги много съм уважавал лекарите, прабаба ми е била лекар, Ангелина, но наистина все пак трябва да разглеждаме това и като човек, който отива като в някакъв магазин и ще се върне там, ако е доволен. Общо взето и това го има, защото пациента до някъде е клиент, а лекар е до някъде и търговец. И всъщност искам наистина да се види как Токуда ми е спечелила доверието и нейните специалисти там, до степен наистина аз да нямам в главата си втори вариант. Аз не съм мислил тук в Токуда ли да се оперирам или не. Просто при първото ми, де-факто, от първото ми посещение там, Токуда ми е спечелила доверието и това мисля, че е най-ценно. И това трябва да е мотивацията на всеки да, нали, когато е част от някакво лечебно заведение, да му имат хората доверие, защото за всяко нещо ти трябва доверие. Аз току-що си купих парфюм и в Дъглас жената ми спечели доверието да се доверя и стигнахме там до Ив Сен Лорен, където пък бях наскоро в музея в Мароко, но доверието за всяко нещо е важно, но особено когато лягаш на операционната маса, доверието е най-важно. И всъщност, наистина тук в Токуда аз съм установил, че имам доверие, когато съм оперирали, когато съм ходил на гастроентеролог в годините, нали, борейки се с гастроезофагеалната рефлуксна болест, да се пробва това и онова. До степен, когато участвах, за съжаление, почва ми часа след малко да прекъсна, но нищо, ще ги съедина. Където участвах в реалити в Филипините, имах буквално бездвижен бяг, до инвалидна количка се бях докарал и това ми помогна. Отново Токуда. Така че много е ценно и важно и се надявам и другите лечебни заведения да се стараят да оставят такива топли впечатления в пациента и доверие при нужда да отидеш пак. И това е, вече ще ме бият седмокласничките, чакат ме да работим заедно онлайн час, така че чао!